Не са пазите се, че сега ще бъде мъгелка. Къде е пистата? После тук идваме, уче. Да. Няма се качи. Брат, ласката голяма машина. Колко две по-малки. По-малко газ! Там е нищо скъсам. Нищо, че гъркате. Те няма ли бавния? Как да няма? Не са и бавните. Не са и бавните. Тут... Я го питай, по-скоро да ги някога. Как прехвърля предна лява, предна дясна.